И към друга тема, която засяга много хора, нов опит за оцеляване на болниците в малките населени места у нас. За да не затворят заради липса на кадри, много от лечебните заведения прилагат иновативен метод за привличане на специалисти още от студентската скамейка. Те предлагат на обучаващите се медици не само стипендии, които покриват част от разходите им за обучение, но им гарантират и бъдещи работни места. Къде функционира вече този модел и дава ли резултат? Благой Бекриев ще ни каже. Благо, здравей! Добро утро! 70% от болниците у нас имат проблем с попълването на необходимите професионалисти по здравни грижи. Към момента у нас липсват около 1000 лични лекари, 460 психиатри, а акушерките трябва да са с 2000 повече. Дефицитът на медицински сестри е най-сериозен. Недостигат над 30 000 сестри в цялата страна. За да преодолее проблема с кадрите, болницата в Пазарджик прави крачка напред, като предлага стипендии за 10 студенти по медицински, на които гарантира работни места. Желаещите да получат финансово подпомагане могат да кандидатстват до края на месеца. В случай, че желаещите са повече, болницата има възможност да осигури средства за още 10 студенти. Ето и подробностите. Медицината за мен е не само детска мечта, тя е призвание. Андриана е на 28 години от Пазарджик. Тя е първата, която кандидатства за стипендия в местната болница. Учи за медицинска сестра. Студентка е в първи курс в Пловдив. Тъй като преди това е завършила екология и биотехнология, държавата не поема разходите и за второто висше. Аз специално много пътувам. Това са едни допълнителни разходи, след което там учебниците, помагалата, всичко е доста скъпо. Таксите са много високи в университета. Ами най-малкото, едно 80% ще си покрие от таксите. Това е много голям стимул. 5000 лева. Толкова струва годишното и обучение за сестра. За да плаща образованието си, работи в отделението по хемодиализа като болногледач. Три пъти в седмицата дава дежурства по 7 часа. Имам право да измервам кръвно налягане, да направя превръзка, да зареждам апарати, да обгрижвам пациентите, да се грижа за техния комфорт. Когато влезна Адя в отделението, просто възкликнах аз. Хубаво, че има такива хора, младички, да ни радват с усмивка, да ни дават кураж. Радвам се за тия хора и ни топлат сърцата. В момента Пазарджишката болница изпитва нужда от 19 лекари и 50 медицински сестри. За да попълни недостига, за първи път здравното заведение предлага стипендии на 10 студенти по медицина от различни специалности. 6 медицински сестри, един лекарски асистент, един клиничен лаборант, един рентгенов лаборант и една акушерка. Да ги издържаме в рамките на тяхното обучение, естествено ще бъдат ангажирани с договор за следващите 4 години, след като завършат обучението си, да останат да работят в нашето лечебно заведение, като им посигурим съответния щат. Изискванията за кандидатите – да не са по-възрастни от 40 години, да имат добър успех и задължително да подпишат обвързващ договор, че след завършването си ще останат на работа в болницата толкова години, колкото са получавали стипендия. Месечната сума, която те ще получават, е 54% от минималната работна заплата за страната. Периодът ще бъде съответно периодът на обучение, т.е. без лятната ваканция, около 10 месеца. Ако кандидатите са повече от 10, болницата има възможност да отпусне средства за още толкова. А за Андриана стипендията е не само финансова помощ за нейното образование, но и гаранция за работно място 4 години след дипломирането й. За Събуди се, Благой Бекриев.